Айде, давай. Ти сама се напута. И ще написвам в момента. Аз съм Сан Франциско. Ето ги останалите. Добре. Срамуват се, окей. Какво да пише? Честит. Чита рожден ден, Лъчко. Да сме пред магазина за мебели. Това е магазина. Ако стане на криво, майка. Ама не го Ти пиши ще- от тук, пиши го някъде така. Да крива. Така. В смисъл настрани. Криво, да не се вече ако е криво да се криво. Трябва да е с големи букви. Честит рожден. Честит рожден ден го напишеш с главни. С главни. Честит рожден ден се пише с три глави, буквата така. Честит рожден ден с главни букви. От тук ли да почна? Цвете. Тук ли да почна? Не от газа идея, да от тау. Как ще почне от там? No comment censura, baby. Ако така ще я да почна. Да, наистина тя. Значи напиши според мен, почни от тук. Да, някъде от тук горе-долу. Вечера да Честит честит рожден ден. Пиша, моля ви се, Запетайка. айде да не гледате. Камерата гледа, спокойно. Ти си затвориш очи. Добре. Обърнете се. Хайде. Аз ще гледам камерата. Я камерата. Не изпитвай Това ще е първа ми Изпитва душевен оргазъм. Оф, някой друго да започне да пише, че вече ма нерви. Сбърка. Стана криво. Бе, майната ти. Тук рождение, тук ден няма се събере. Ми надолу някак си. Долната, ден е така. долу. Да. Ами Лъчко къде? Тук рожден ден, Лъчко. Просто го напиши някак. Няма значение. Чакаш ти гледа турбата. Важното е подаръци да има вътре. Запетайка Лъчко. Да. А, не. Отдолу ли Лъчко? Да. Става, да. Отдолу. Обичаме те. Не, обичаме те, но как да си напишем имената? Бежа с едно гледа. Обичаме те. Да. Къде ще напишем имената? Тук ще напиша. Не, просто ще Не е ли долницата, бе, хора? Ми да, долното е. Shit. Абе, не е долното, Не, бе. значи трябва да го направиш така. С горе-долу. Тук ще стигне. Да, ще имаме място. Бе, имаме място. Значи, обичаме те. Не, или Собич. Собич? Няма Не. Собич. Обичаме. Не. Собич. Много те обичаме. Не, само обичаме Много те те. обичам, ела да спиш. Ама, ами обичаме да го напишем. Обичаме те. Ох, бе, Кристияне. Това е кифленско. Знам, че сме кифлен, но все пак. Говори за себе си. Си кифлор. Ами, но. Обичаме те. си круасан. И там, Ами, нали, ще от стане еди въпроса, кой да. си, еди кой си. Изглеждаме супер странно. Кристияне, клатиш ми камерата. О. Трябваше да бъде с главна буква, но... Майната ви. Обичаме те. И тук... Леле, фъкман ти се разсува. Ей, и сега. От, тук ли да започне? Защо обичаме те с малка буква? Като има Обичаме те. Крис! Ох, Може да са три. Крис, стига бе! Их начин. Не пробвай, ще го размаш. И от две точки. Няма две точки, това да не е изброяване. Да, това Той е изброяван. Ама Няма не, само две от. точки ще бъде грозно. От и еди кой си там, нали? Мен ма служете на последно място, искам се на първо. Аз съм на трети. Добре, аз съм на второ. Аз съм на второ. Има... По азбучаре, просто го напиши всичко. Тя е първа, после... Си ти? Първа съм. Да, аз... Кристияне! Какво следва? Ика на... И каламана! И каламана изпуснах и краткото. От. Да. С едно но се пише името ти, нали? Напиши го с две, аз съм кифла. С едно се пишете. Цялото ми име не е Ина. Но Ина го напиши. Е, как не е Ина? Не е Ина, пиши Ина. Как се казва? Как се казва? Аз те знам като Ина. Да. Всички ме знаят така, Да така. бе си Ирина.
Да. Ама не Ирина го пише ли си? Не цялото, си Ирина? Да, не го пише цялото, моля да мразя това име. Как ще напишем Ирина? Мале, Ирина е много яко име. Мразя го това име, не. Ина. Не мога да го кажа. Ина. Не мога да се кажа името. Защо не може да казва Ра? Да. Хванахта. Това беше целта. О, първи път не се получи. А къде ще се подписваме? Отдолу. Няма да слагаме и Нати. цвете, ами цвете. Защо ме написа Нати? Защо бе, човек? Защото Нати е като Нати. Наталия може Не, да напише. Нати там. Наталия може да напише. Вече не може. Написат Цвети. Хайде, нали точка тук отгоре? Ето е точката. Това не е точка, това е на тъто. На тъто. Подписвайте се, Ари. Аре, нали там? Животни такива. Животно Еми, такива. От начало, от края. Животно Нима такива. снимай мен. Животни. Къде да почна? От края, първо ти се подпиши. Първо ти се подпиши. Под името си. Тук се подпиши. Как Първа. се подпиша там? Добре, къде искате? Хора, аз нямам подпис. Абе, Я, тук да е дъж. по-хаотично. Кога Какво държа? да подписваме чакай. по поред? И да Дай не ми е да го пиша. физика, уми, дето подписваме с Къде да се на подпишем? досието. От името се. Не бе, просто е тук хаотично. Някой яко бе. Абе, яко. Може да става така критика. Какъв е това? А, аз с ръкавицата. Дай ми. Дай ми. Заповядайте, Това. моля, заповядайте. Моля. Чакай, сега си сложа шапката. За пред клипа. Светка ми ти. Какви са тия вашите подписи? Да, но як подпис. Те много големи бе, моя. Дъж. Аз нямам подпис. Няма да не мога да Тя няма подпис. Моля, спомене. заповядайте, моля, заповядайте. Аз съм нареден, за да нареден. Много скапан подпис. По-скапан и от моя. Затваряй си устата. И ужасен си. Цвети, кой ти? На Кой ти ти подпис ли нещо? му викаш са? Да, това е подписа ми. А, чакайте, тук е усмивката. Опс. Отвратителен е. Чао. Чао, ай, затваряй. Няма чао, сега слагаме подаръка. Дръж. Така. Купили сме твистър. Това е твистъра. Това е твистъра. Да помогна. Айде бе, кавалере! Внимавайте с надписка да не се разбира. Полека, полека. Просто го пъхай. И сме купили... Кристияне, С турбата. Кристияне не го води така. Кристияне, не! Отвратителен си. Ужасен. Махнете турбата. Майната им виж как се сака нашия. Не, чакай да го покажем. Не трябва да го покажем. Да, нали една обикновена кутия? Чакайте, Кристияне, бе! Отвратителен си. Проваляш ми клипа. Чакайте. Сан Франциско не се е видяла в целия клип. Хей, хора, аз съм Сан Франциско, това са породител, отива на рожден ден, седем китайско, ще забавлявам, ще пише момчета, секс, всичко най-най. Ние сме в Пънки Сан Франциско, ако не познавате, вече не знаете, познавате. Така че, Много популярни в целия много ви град. обичаме, обичайте се вие, мрази ви, обичаме ви. Хора, знаете ли, че ние май те ни правят клипче? Как се спира това? Добре, сега спираме.